може би триково изпълнение и стрели. Браво на Димитър Попов. Топката до гол линията на Девадзе и стрел на Красимир Балъков. Цанко Цветанов. Ще успее ли да стигне до топката Боримиров? Пред и вътре в наказателното поле. Опитаха нашите двойно подаване и стрел на Боримиров. И че Ишвили. И сега няма сигнал за засада. Неприятно! Невероятен шанс проиграха гостите. Топката профучава в страни от рамката на неговата врата. Ето я великолепната позиция, на която се озова българската отбрана. Лечков. Лечков. Добре, Славомира. Лечков. Сега Христо Стоичков. Да видим, ще намери ли позиция за стрелба. И стрел на Красимир Балаков. И мал шанс, мал шанс този път за нашият полузащитник. Но хубавото е, че на удара на гостите отвръщаме с удар. Топка за Наско Сираков. Успя Наско да се справи с съпротивата. Още веднъж чудесното освобождаване на Сираков и терена, като че ли му изигра лоша шега. Сега отново неприятност. Успя да се освободи, успя да се освободи. 27-та минута на мача трябва да запали червената светлина, да подсети нашите бранители, че не бива да се подценява нито една ситуация. Играч с номер 10 Кинкладзе, не е изключено и заучено положение и стрел. Много опасен изстрел. И отново Кецбая няма шанс. Златко Янков има добра възможност. Изстрел на Златко Янков. И около 2 метра не достигнаха на нашия полузащитник. Отново центриране и този път Христо Стоичков спечели въздушния двубой с Ревишвили. Наско Сираков се включва. Чудесно подаване на Стоичков. Отново няма сигнал за засада. Неприятно сега имаше според мен, но да видим ще донесе ли нещо тази атака. Браво! Браво на Димитър Попов! След този удар на Немсадзе. Не се сеща какво означава името му на български. Да видим сега Красимир, Красимир Балаков. Ето го Емил Костадинов. Сираков, изстрел на Сираков. Боримиров ще напусне. На негово място Емил Костадинов. Лакоруня все още търси мястото си. Ще намери ли най-после полка към гола? И ето какво означава хладнокръвието на Емил Костадинов. Минутата е 56-та. 35 000 зрители ликуват на националния стадион Васил Левски. Добре взаимодейства с Лечков. И отново Костадинов може би втори гол. Великолепен изстрел. И 2-0 за България. Великолепна комбинация между Костадинов и Лечков. И това е най-хубавото. Костадинов. Великолепна техника. Красимир Балаков. Горули веднага се опита. Вероятно е директен обстрел на вратата на Попов. И доста свеж отбор, който... Добра атака, Балаков.